Последвахме мечтите си, останахме приятели. Поразнали сме аз и ти, приятели, завинаги. Поздрави за нашия рожденник, Теодор Здравков. Всички Тедо, сърдечни поздрави! Рожден ден, Тедо! Пожелавам ти да си здрав, щастлив, целеустремен и много успешен. Бъди щастлив! Теди, честит рожден ден! Пожелавам ти да си жив и здрав, все така успешен, да продължаваш да се стараеш все така в спорта, да постигнеш всички върхове, които си си наумил и да бъдеш много щастлив и усмихнат. Срещен 18-ти роден Теодоре. Срещен роден Теодоре. Сад си озбилен човек. Као и Боб. Честит роден ден, Тедо. Пожелаваме ти да си жив и здрав и да постигнеш още по-големи успехи в Теклондо. Бъди се така създан и на тренировките, защото децата те обичат. Жив и здрав. Тодо, здравей! Специални поздрави от Чикаго по случай твой 18-ти рожден ден. Много се радвам, че може да участваме, макар и виртуално, в твой празник. Надяваме се, че си добре. Пожелавам ти много здраве, много добри приятели и се надявам да се срещнем някъде скоро. Отново по добър повод за тъквондо. Поздрави! Тедо, здравей! Честит рожден ден! Пожелавам ти да бъдеш здрав и винаги да преследваш мечтите си до край. Честит рожден ден, Тедо! Желая ти много здраве, щастие, успехи, бъди все така целеустремен, за да можеш да постигнеш абсолютно всички твои мечти. Поздрави и успех! Здрасти, Тедо! Честит празник! Бъди много здрав, бъди все така успешен и преследвай целите си, постигай ги и си поставяй нови още по-високи. Направи си купона тая вечер, но не май с алкохола. Честит празник! Едно честито пълнолетие. Бъди здрав, опичи се къла, бъди постоянен и следи мечтите си. Теодор, happy birthday, brother. Take care, peace. Чао, честит рожден ден, да си жив и здрав, прав корав, много любов, късмет и успех в спорта. Тетка, честит рожден ден, брат ми. За мен ти си като по-малък брат и винаги бих направил всичко за тебе. Винаги ще те уважавам. За мен ти си страхотен човек и ти желая всичко най-най. Желая ти успехи както на до джанга, така и в живота, бате. My friend Theodore, happy birthday and I wish you a successful career in Taekwondo and in your life as well. Taylor, happy birthday, man. I hope everything goes well. Stay safe. I miss you, bro. Честит рожден ден, Тедо, да си жив и здрав, много щастлив, много успехи в спорта, много гаджета, пари, коли и всичко най-хубаво. И късмет! Честит рожден ден, Тедо. Пожелавам ти най-вече да си жив и здрав и да продължаваш да следваш мечтите си, защото ти с много труд ще успееш наистина да ги постигнеш и продължай да ни радваш с многобройните си успехи по най-различни и големи турнири. Честит празник, Тедо! Бъди жив и здрав! Пожелавам всичко най-хубаво на теб и на хората около теб и нека това бъде най-хубавият ти рожден ден до сега. Изкарай го както искаш, възможно най-приятно с хората около теб. Хепи бърда и тетка моторетка. Честито пълнолетие, Теди. Искам да ти пожелая да си жив и здрав. Наистина много, много, много здрав. Щастлив, обичан, обичащ, успешен. Да си вземеш матурите, ако има такива. Да те приемат в университета, в който искаш.
продължавай. А, забравих да си вземеш книжката, разбира се. Продължавай да правиш това, което обичаш, да следваш мечтите си и наистина от сърце ти пожелавам 2024. Ти ще ме разбереш. Теди, здравей! Пошката е. Честито ти, пълнолетие, вече ставаш голям тишко, беше малък тишко. Ставаш отговорен, ставаш зрял, ставаш мъж. Така. На първо място пожелавам ти си да си останеш същия приятел. Да си много здрав, да си много щастлив. Винаги да продължаваш да мечтаеш, да продължаваш да опитваш всичко, което правиш, да продължаваш да следваш целите си, колкото и високи и трудни да са те, и най-вече никога за нищо да не се отказваш. Весел празник! Hi Ro, I wish you a happy 18th and have a nice day. Green from Mexico and I send you a hug. Hi! Seth and Rajan Loser, I just wanted to say that I don't want to wish you anything special but me, because I'm the greatest thing in your life. Thank you for being always there for me, and I just want you to know that you can call me or text me whenever you want, because I'm here. I wish you all the best, more great results, more traveling, more medals, and me, of course, and everything you want. Remember, I will always be by your side. Happy birthday and love you. Тошко, честит рожден ден, брат. Желая ти 5 фундаментални неща. Първото е да се радваш на един супер як активен живот на спортист, да си винаги в прекрасно здраве и супер форма. Второто е да си мега удовлетворен и мега щастлив от нещата, които правиш. Третото е да си постигнеш много скоро живота на мечтите и това да е до 2-3 години максимум. Четвъртото е да станеш треньор легенда. В света всеки да е чувал за тебе, просто като чуе тайкондо, да се свързва с твоето име. И петото е да станеш златен медалист на Олимпиадата 2024. Честит рожден ден и на теб. Вече остаря. Добре дошъл в отбора. Така, пожелавам ти много щастлив празник. В никакъв случай няма да позволим да бъде самотен, въпреки введените мерки. Пожелавам ти също така да продължаваш да намираш мотивация, да следваш мечтите си по пътя към върха и да ги сбъдваш. И не на последно място да се молим да изкараме книжки тази година. Честит рожден ден, Тедо! С пожелание за много здраве, щастие и още много успехи в спорта. Честит рожден ден, Тоше! Пожелавам ти успехи във всяко начинание. Много пари, колижни и най-важното здрав черен дроп. Честит рожден ден, Тедо! Пожелавам ти много щастие, късмет, успехи, всичко най-хубаво и мачка и кобра! Честит рожден ден, Тедо! Пожелавам ти да си все така талантлив, много успешен, всички много да те обичат и това е. Тедо, честит 18-ти рожден ден! Пожелавам ти най-вече да си жив и здрав, също така много, много успехи в тайкондото за напред и надявам се това видео много да те зарадва. Честит рожден ден, Теодор, да си жив и здрав и да станеш олимпийски шампион. Тедо, честит рожден ден, си жив и здрав, много здраве, късмет, успехи и златни медали. Честит рожден ден, Теодорчо, жив и здрав, прав, корав, много спортни успехи и сбъднати мечти. Тедо, честито пълнолетие, да си жив и здрав, все така упорит, да гледаш само напред и нагоре, успехи в абсолютно каквото си пожелаеш и приятно следване след 12-ти казвате. Честит рожден ден, Тедо, желая ти много здраве, щастие и ти пожелавам да бъдеш все така упорит, никога да не се отказваш и да имаш много златни медали и успехи при мъжете. Честит рожден ден, Тедо, бъди здрав, щастлив, обичан, много упорит. Най-доброто те първа предстои, братле. Здравейте, Теодор! Честит рожден ден!
I have best wishes for you. I hope this year is your golden year. Have a good day. Good luck, good boy. Happy birthday, Theodor. Happy birthday, brother. От името на цялото училище ти честите рождения ден и ти пожелавам много, много да си здрав, весел, щастлив, умен и разумен. На добър час! Честито пълнолетие, братан! Жив, здрав, прав, корав, много успехи, много победи, а другото знаеш какво ще ти пожелая. Елата Теди, пожелавам ти честит рожден ден, пожелавам ти здраве, щастие и късмет, пожелавам ти всичко, което искаш да ти се сбъдне, ти се сбъдне. Искам ти кажа, че много те обичам и уважавам и винаги ще бъда за твоя гръб. И знам вече, също много те обичам. Честит рожден ден, слънце! Аз мога да кажа само едно, много си те обичам, много, много, много. Честит рожден ден, моя скъпо 18 годишно внученце, вече навлизаш в света на възрастните, където ще се сблъскваш с различни ситуации, и хубави, и лоши, но аз знам, че ти ще се справиш да постигнеш всяка своя мечта, защото ти имаш силна воля за всичко. Късмета да те съпровожда през целия ти живот, да намериш любовта си, да не я пускаш. Много те обичам. Бъди щастлив и здрав. Много здрав, миличък. Ти си ми най-проблемният племенник, честно. Точно преди 18 години вече се роди. Аз имах на другия ден среща с една мацка и ми се еба малата. Трябваше да кара майката до болницата. А миналата седмица на тренировката ми се еба малата. И значи вече не знам какво да правя, освен да ти кажа, че ако не станеш олимпийски шампион по тайкондо, ще те смачкам. И също честит рожден ден, Теди. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Теди! Кажи, мамо. Я махни на Теди. Честит рожден ден! Пожелаваме ти да си много здрав, много щастлив, много усмихнат, винаги така целеустремен, бъди винаги себе си, следвай мечтите си и ние знаем, че ще успееш. Обичаме те! И също така да ти пожелаваме да постигнеш всичко, което си поставила за цел, да отидеш на олимпиадата и да ги смачка всички. Да, защото ти можеш. Чао, Тедо!